Здравейте, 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 мои мари паравани и добре дошли в поредния епизод на Отцелей Доги Оцелей 2. Продължавам да рейдвам Енда. Писваме тоя Енд град, не Енда като цяло. И намерих още един изрод. И там има още един. И време да ги почна. Би трябва да го цяло така. Аре бе! Отвори се, изрод! Кажи верно! Кажи, че ще пропусна! Още една стрела би трябва да умре. Найс! Добре. Това там е малко по-труден изстрела. Но мисля, че е така. Няма да е толкова труден. Да. Отвори се, моето момче. Отвори се, моето момче. Е, той вътре има горе, гледам стаята. Но по-бре той да го убия първо. Ако... А така, точно така, още два пъти. Още... Оп, идеално, даже не му трябваше два пъти, 55. Окей, тук горе има изроди. При това отивам да ръшна бързо тоя, да го ръшна бързо тоя. Окей. Вътре има. Ох, рикошет на собствената ми стрела. Не, не е библейско. Окей. Мале та левитация, мале това, мале чек. Имам 52 стрели за сега, но окей. Не е супер фатално. Горе няма никой. Няс май. Май, май, май. Опа. Аре, отвори се, гей. Аре, бе, путьо. А това е кораба там. О, тя трябва да ги убия далече, да. Ела ги дебна един по един, да не се занимавам с всички. Още веднъж за тебе. Айде, отвори се. Айде, знам, че го искаш. Точно така искаш го, много ясно. Ся. Виждам още един. Въпросът е колко им е агрото на тия уроди. Но мисля, че няма да... Окей. Сега. Чай, взема тия блокчета. От тук отиваме към кораба. Това внимавам да не взема все пак да ме... пуснат такива изрушени още такива шелкари. Да има... О, ето драконовата глава, бе. Как да я взема? Просто да я щупа. О! Найс! Не очаквате, че толкова лесно. Време да ти яко драконова глава вече. Поушени.
Healing? Само един пазач ли са сложили тук? Добре, то е литрата. Сега какво ще намерим в тия честове? Момента на истината. Окей. Уоу. Защо са железни? Хубави са, но защо са железни? Уоу! Окей, добре, добре. Mending Fire Protection 3 and Breaking 3. Добре, добре, харесва ми. Protection 2 and Breaking 3. Fire Protection 3 и Protection 3. Окей. И разбира се, елитрата. С която още не знам как да летя. Няма да го тествам тук. Има ли нещо скрито, което изпускам някъде? Надолу може би тук? Не. Ансам? Не. И това ли е? Всичко в кораба. А най-горе? Най-горе няма нищо. Добре. Еми. Значи, какво правим? Събирам малко по-ценните неща. Ти мога ли ги чупа с ръка? Мога. Найс. Окей. Да, тук трябваше това да го взема. Окей, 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 окей. Няма да взимам всичко в момента. За начало искам да се махна от тук. Ще сляза долу между другото. Искам да сляза долу, за да видя как дали не съм изпуснал. Чето трепах много шелкари да бяха лепнати отдолу. Искам да сляза долу. Основата на Ендерграда. За да видя дали не съм случайно изпуснал нещо, паднал долу. Някоя половинка от шелкър. Някоя шелкър черупка. Но май няма нищо. Не знам. Както гледам. Няма нищо. Добре. А това мисля да го използвам като моята база във втория енд. 17 шелкър бокса само. Добре, не мога ли да фана някаква допълнителна половинка, бе? Допълнителна черупка. Ей там. Пусна ли то? Това май не пусна черупка. Не. Беше гадно. Беше, това не беше честно. Добре. Значи се връщаме обратно. По-нататъка, може би ще направя малко по-бърз превоз насам към този град и се надявам на вера. Други градове, разбира се, но затова е, че трябва повече търсене да падне.
А това не винаги е много лесно. Макар че бях късметлия, само няколко големи острова минах този път и намерих Ендград, което е very biblical. За миг си помислих, че съм си оставил някъде кирката и ще да се агресирам. Така. Сега се връщаме обратно към порталчето, с което влязохме тук. И май е на там. Съм си зи... Навиме. Трябва да стигна до координати минус 1122 и 350. Гледам на там се покачва хикса, зета на маля. Опа, добре, намерихме моста единия. Много добре. То да, имаме една елитра, просто трябва да ги лепна мендинг. Си направя много наръчи и да си имам за, нали, все пак. Фойерверки, за което пък ще рече, че трябва да бия допълнително крипъри по-нататък. За барута им. Но това не е толкова фатално. Сега... Трябва да бъдат тук директно напред. Да стигна до Z350. И там трябва да намеря портала ми. На теория. Ето го, виждам го. Добре. Моя изход към първия енд. Мисля, че няма да зле да го направя малко по-лицеприятен. Окей. Ще правим същата схема тук. Просто го ограждам лекинко. И му лепвам тук едно така. Окей, добре. Тук се... Ка! Добре. Добре, добре, добре. Сега вече от тук пътя е обратно. Е лесен, просто имаме там средата. Разбира се, по-нататък ще трябва пак да се върна тук, за да взема яйцето. Доколкото това трябва да го избутам с пистън, това да падне долу и вече в истинския свят е лесно да се вземе, но това ще е малко по-нататък. То няма да, няма да изчезне. Добре, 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 това е много добре. И сега трябва да тичаме обратно към къщата. Оу. Найс, аз съм много доволен от моята End експедиция. Определено съм доволен от нея, смея да кажа. Яд ме е леко, че не намерих още един Shulker Shell. Но ще намерим и други ендградове. Си съм малко алчен там, но 8 шелкър бокса са това. Това са не е малко. Айде, признавам си, не е малко 8 шелкър бокса. Като очаквах да не намеря ендград толкова бързо изобщо. Тъй че... Каза, I am happy. И така нататък. Сега ще потичаме малко, после ще се повозим малко.
И ще мога с гордост да лепна трофея ми, т.е. драконовата глава. И ще мога с кеф да се уча да лета с елитрата. Което едва ли ще е някакво супер трудно, тъй че, нали... Разбира се, даже и, нали, факта, че имам вече елитра, това няма да... Няма да ме накара да се откажа от правенето на релсите, защото те са си готини и мен ме кефи да си... цъкам с релси. Но елитрата ще е от полза за енда, примерно. Да търса други гадорийки. Но и за нормалния свят ще бъде полезна, тъй че колко му е. Пък в един по-късен етап, когато ми мръзне да се занимавам с релси, ще лета само с елитрата. Ама се надявам, че това няма да се случи, защото релсите са си много олдскул начин да пътуваш. И някак си ми е най-кеф така пътувам. Разбира се, в момента не ми е кеф да търча като абсолютен манав. По някакви много тънки мостчета. Бих предпочел да има релсичка, на която просто да си да седна вътре, да натисна бутончето и да офейкам, нали? Обаче... очевидно в момента не е довършено това. Не съм стигнал до тук. Но скоро би трябвало да стигнем. Може би да, може би не. Надявам се. Надявам се да е да е по-скоро, отколкото никога. Трябва да... Аз не знам какво трябва да енчантвам вече. Мога да енчантна някоя друга книга. Да си вкарам допълнително книги в айтемите, че в момента само кирката ми имам на максимум. И нали, трябва и другите неща да се направят. Трябва ми мендинг на брадвата. Мендинг на елитрата. Мендинг може би на този лък, защото не е лош. Мендинг на въдица може би да, може би не. Ще видиме по-натам. И може би мендинг на тия неща. Да имам допълнителни резервни брони, ако нещо се случи с мене. И слехинко си умра, нали? Което няма да бъде особено библейско, ама... Няма какво да направиш. Като ти се случи, ти се случва и си отиваш. И никой няма да те пита дали искаш или дали не искаш да си отиваш, защото просто... Просто вече ще си отишъл. И оттам на след не няма връщане назад. Няма Monster Reborn. Банната е тази карта в TCG-то, няма се плашите. Още малко и тичането ми свършва. Защото вече има релси, които да използвам. Like a boss, деца вика. Но, отново да си го кажа, аз съм абсолютно хипер, трипер мега доволен от тази експедиция в Енда. Елитра, малко такива лампи и други глупости, драконата глава и шелкрашеловете. Аз съм много доволен. Много, много доволен. Той е End City, End град, който намерих, ще ми бъде първата де-факто база в Енда. И нещата се развиват. Разбира се, още не съм бил Уидъра, още не съм бил Гардиана, но и тях ще ги сбиеме. Намерил съм два Гардиан храма вече, в които потенциално това са 6 Гардиан, такива босове, които трябва да убия. Това са потенциални 6 гъби, които мога да вземат такива спонж. И като ги взема, ще мога да правя някакви готини подводни неща.
Разбира се, също така тия Guardian Temple мога ги направя на Guardian ферми, които са най-добрите XP ферми в играта. Пускат и много материали, призмарини и всеки други глупости, плюс храна, риби, такива, нали. Трябва да си направя, разбира се, други XP ферми, трябва да направя, имам много други спаунери, трябва да ги направя на ферми, имам още зомби спаунери, скелетон спаунери, имам, нали. Трябва да си направя ендер ферма, трябва да си направя някаква схема, мъничка за уидъри, да ги бие по-лесно в недъра. Защото едва ли ще искам само един бикън да направя, мисля да си направя по един бикън на станция, което ще рече много работа, много работа. Какво друго трябва да се прави? Много неща, трябва да довърша метрото, още не съм си направил къщата. Нали, не малко. Не малко. Но, за тия няколко епизода на тая поредица за сега, нещата са се развили много повече, отколкото старото Оцелей да ги оцелей, което мене ме радва. Определено ме радва. И все пак всичко си го правя както си го правя в моя си стил, ретардирано, малумно и мега олдскул, но работи. Работи. И щом работи, значи аз съм болен. Моли да е носа тази глава. Лол! Добре. Окей. Добре. Това е забавно. Чай си сложим моите. Като начало ще го монтирам тук горе. Найс. Найс, найс, найс. Тада, това е този епизод на Мари Палани, очаквайте скоро епизод или стрим. Това бяха с Доги, Моги, Джоги, Боги, Педерас, Доги е вълшебник. Очаквайте скоро следващия епизод от тогава. Нека си бъде бърз вас. До скиф!